Синоки по кой знае кой път повторно сме поплавени, направени много голема щета. Значи сета вода от улицата ще дойде кај нас обиканите. От Трговски водата ще я спроведува кај нас обиканите. Значи звониме на водовод, они викат, не е до нас, звоним от събранието, исто така ли и патовод от водовод. Не знаем дека виши да се жалем, овај веќе поима няма, значи плакаме кири, плакаме давачки, данъци, казни, все живо плакаме и на краю па не може да работим.